Драги сънародници, скъпи приятели в Бристол, мила мама! Както са казвали древните египтяни професор Вучков, о темпора, о морес, сиреч, о времена, о нрави. Живеем в подвижен пространствен континуум, където нито едно от тези понятия не е константно. Или накратко, тук но ние, заточениците в далечната страна Великобритания, трябва да се погрижим за съхранението на културната ни традиция. Аз, стъпвайки в длъжност президент на Българското евроатлантическо общество в Бристол, искам на първо място да благодаря на верния си електорат, чрез който спечелих изборите с убедителните 100%. Колеги, мултимедия. Също така искам да благодаря на своя екип, който неуморно работи, за да мога да достигна детската си мечта. Не на последно място съм благодарен на своя съквартирант, който употребява наркотици клас Б всяка вечер и ме мотивира да взема властта, за да го екзекутирам. Измина година, откакто разбихме бутилка вино в корпуса на нашето общество и отплавахме към незнаните брегове на успеха. Както казва сюнечията, преди да обреже момченцето: о, санта симплицитас, сиреч, о, свещена простота. Драги сънародници, не може да се излагаме и да се реем в бездействие. Обещавам да преустроя тази прогнила система на управление, като се кандидатирам и приемам поста на абсолютен диктатор без право на уволнение. Също така обещавам да организирам различни културни събития, като например маратон за слепи, футбол за епилептици, както и да създам благотворителна организация, която да подпомогне нашите английски приятели да се отърват от останалата емигрантска паплач. Скъпи приятели, с мен, като водач, ни очакват светли дни. Както е казал индианският шаман Страстен Лос: воленс, ноленс, вокс попули, вокс дей. Аре бе, Пепи, бе, кажи, че сме приключили, защото аз вече не мога да... Господин президент, аз